Като че ли по-трудно стигнахме до победата, отколкото очаквахме? Да, тежко беше днеска, но категорично искам да кажа, че излезахме за категорична победа. Не сме планували по смисъл резултата, който се получи днес. Мисля, че по някакъв начин не повлия матча, който изграха Германия с Холандия, като резултат говоря. Но в смисъл излезахме ние победители. Това е радостното за публиката, за нас. За две победи сме, утре не чака нов матч. Надявам се по-лек. Но и това е смисъл. Надявам се да вземем победители. Защо подценихме Чехия? Ами както казах вече, за трети път сигурно се повтора. Вчера не се заиграхме страхотен матч. Всичко ни се получи. Атака, блокада, сервис. Според мен е много трудно да изиграеш точно на следващия ден същия матч. Смисъл матч на такова ниво, каквото изиграхме вчера. Още повече, че не може да сравняваме отбора на Германия и отбора на Чехия. Смисъл нищо лично към чехите, просто германците с годините са се утвърдили като наистина класен и добър отбор. Изгледахме наистина много помотивирани. Първи матч на Европейско и просто наистина искахме да победим и да докажем на публиката, че наистина ние искаме да направим нещо голямо, да направим добро класиране и те го заслужаваха. Смисъл днеска просто не ни се получи така желаната игра. Двата матча, какво да очакваме от третия утре? Утре, пак казвам, отново излизаме за победа. Смисъл, според мен ще е тежко, преди това, че днеска играхме 5 гейма. Ще имаме малко време да възстановим. Холандците са силен противник и на блок, и в сервис, ако им тръгне сервиса. Надявам се да устоим в посрещане и със сигурност играта трябва да не е по-добра, колкото беше днес. Има ли място за сметки или България ще играе само за победа във всеки един матч? Никакъв случай не сме мислили за сметки. Предполагам, че много хора и от вас и от времето си помислят, че днес това е смисъл планиран резултат, но наистина не сме планирали абсолютно нищо. Смисъл, явно така трябва да стане. Смисъл, не сме планирали наистина нищо.